Изгряло е ясно слънце, китни равни дворове. То не било ясно слънце, най-ми били малки моми Гергени от ОДЗ Митко Паузов. Слънчето се наведе да погледна от високо, надпяват се малки моми и Ергени. Дали моми ще надпеят малки момци? Слънчицето се наведе и се чудом чуди, как са китни малки моми, шарени поли люлеят, с нови чеклички потропват, слънко песни пеят и хорце играят. Пак погледна ясно слънце, наведе се и пак се чуди, чие хоро е най-хубаво, най-гиздаво. Детско хоро е най-хубаво, най-гиздаво. Мили деца, с изпълнението на нашите най-малки възпитаници започва този весел празник. Пролетен празник, посветен на обичая и вярванията на народния ни календар. Днес децата ще възпроизведат за вас песни, танци и ритуали, които са част от задължителното учебно съдържание в предучилищна възраст. А и не само заради това, ние, учителките от ОДЗ Митко Паузов, се постарахме да формираме у децата интерес и любов към духовното богатство на народа ни, както и към част от културното многообразие на Европа и света. А защото фолклорът на един народ е непресъхващ извор на мъдрост, доброта, вяра и надежда. Защото фолклорът приобщава и обединява, възпитава привързаност към дом, семейство и родина. What is the
за Благовец да заводят песен звукогласовита. За Лазарки, давайки святенче, здраве си клика. Георгиев ден да заокичим вити лилки прололейки, да запее старо младо, че е мило, че е драго, да се пролет пукна. И така да се докоснем до красотата и вълшебството на народните обичаи и обреди, този непресъхващ извор с вечно жива вода. Трифон за Резан, Заговезни или Прошки, Тодоров ден или Конски Велик ден, Благовец, Лазаров ден, Цветница, Велик ден, Георгиов ден. Все хубави, светли празници, пълни с радост и веселие и надежда за здраве и берекет.